И какво става, хора? Аз съм Марио. Аз съм Тео. Аз съм Кико. И днеска ще изследваме изоставени места. Ние сме нови в YouTube. Абонирайте се за нас. И така. И напишете коментар къде ходим. Дайте някакви локации. Идеи. Да ходим на различни места. И ако харесате видеята, ще направим повече. Може след време, като се разпространим в YouTube, да ви водим и вас. Те че оставите един лайк и се погрижете за канала. Ние ще правим по-често видеа. Да. Това беше без това лято, тъй че ще има по-често видеа. Да. Приятно гледане. Леко. Мале, тук е. Направо. Хора, това е Чакай малко. единствения ход, който може да се влезе вътре. Добре. Чакай. Трябва да е той. Какво, аз първи да вляза? Да. Добре. Защото ти снимаш сега. Не, първо, преди да влезеш, ще го гледайте как стана с снимате. Добре. Мога да заснемеш нещо. Дайте да бягва. Ще да се мръдна. Да, мръдни се малко. Чай си свали очилата. Айде. Ще видим. Вече не трябваше да сме го видели как. Да, бе, много тук. Чай си махна очилата, че виждам по-замъглено. Некой да снима с фенерчето да си пусне, защото аз снимам и няма как. Това е адреналин голям. Нали, снимай да там. Добре. Там. Междуто... Чакай. Не, нищо не се чува, даже стъпки, нещо. Ако чуем стъпки обаче... Знаеш какво правя? От тук ако... Run fast. Ако сме там в края, от тук скачам врата и стръгвам. Снимай да съм. Не, който трябва много тежко. И ти ела снимай. Не, едно там. Виж ли, ще ела с фенер, ела с фенер. Ела бе. Не ми харесва една стаечка там. Снимай. Не ми харесва там. Хора. Не мога да хвана дори хора. Няма как да бега. Бавно. Тук това не трябваше да видиш, не? Там е тази. Ето. Хора, вижте, снимай там. Къде? Там хора. Там не трябва да се ходи, защото има стъклена вата. Това не ми хареса тази. Това е огромно смисъл, това е блок. Ние в момента знаеш къде сме на блок? Мозето. Точно. Ай, бая е даже бух. Ето тук също има някакъв отвор, нещо там. Никой не е зад гърбути. Да. Ма то между другото и постъпките, ако имаше. Разбереш. Абе, хора. Последно преди 3 години. Даже преди месец това. Я осветете на там. Имаше някакъв на покрива. Имаше някакъв на покрива.
Пускам. Гледайте се назад по къде. Дай назад задължително. Че аз съм най-отзад. Кое? Кое бе? Айде се махне. Айде се махне. 100% има някой. Ай, ама въпросът е откъде ще излезе този някой. Има навсякъде къде да може. Между другото, ако вечерта снимаме, но то вечерта е още по-опасно. Не бе. То при мен няма да ми пуснат вечерта. О, леко, че тук ако някой вземе падне. Остава тук. И аз съм. Аз мога да изляза. Да. Айде се махна. Айде да видиш колко там. И защо съм аз? Този човек, който определя. Мога да си питам. Някой да ни дърпи краката отдолу бутон. Ара, на покер. Давайте надолу. Аз стъпи тук да видиш какво. Стъпи. Виж тук е бе. Не мога да е птица, но пак видях нещо се мърна. Ей там. Причи ли на човек? Видях нещо долу като обувка, виж. Го снимам и тука. Вече не внимавам. Добре. Ево, да. Това е гадната. Мале, тук ако вземеш паднеш. Какво видя? Хора, ето там мина някой. Това не е добре, значи.
Ето тук, влизането в сградата е забранено. Хора, чао, умирам. Ма тук ще се омърсим доста. Хора, вижте, тук намерихме нещо. И сега някой ти дъпна телефона. Аз така ще си изкарам акъл. Дай. Ще гати. Хора, там има дупка. И аз ще трябва влизаме да го взимам. Здравейте хора, ние сме вече тук в ново място, където всеки момент ще падне. Виж по-крива, брат. Да бе, верно. Мале пайжи. Тук не трябва да трошим нищо. Да. Като виж, падаш. Хора, вижте тук какво става направо. Да, чакай, това ще го снимаме. Хора, вижте, тук толкова старо, толкова. Тук учебна зала, между другото. Така, вижте. Снимайте. Добре, хайде. Кой е това? Хора, вижте какво намерихме тук. Нищо интересно. Искам да видя. Учебен сектор. Кико, виж. Хора, вижте в момента къде сме. Кико, Вижте, аре горе. вижте какво намерихме тук. Си горе. Искаш ти кажа нещо? Качиш се горе. Мръднеш. Това тук. Сега ще правя какво стане. Хора, Кико. Ще ти кажа нещо. Хора, Кико ще се опита да се качи тук. Даже всички ще се опитаме. Мале, той ко вземе да падне. Знаеш ли кое не е? Ако някой... Айде. Хора, в момента се качваме по някакви стълби. Хайст. Тук се качваме по някакви стълби, хора. На втория етаж, където, вижте, тук, тук гардероби, шкафове, много неща има тук, бе. Там покрива падна. Хора, вижте, мале от такова долу как се вижда. Аз чакай, че като стъпи веднага покрива ще падне. Леко татко. Мам много леко. Хора, мале хора, вижте тук какво има. Тук леко не е да скачаме, брат. Вижте там. Не. Виж как е надолу. Виж там. Там не ходите, защото виж там има дупка. Айде надолу. Хора, вижте тук. Мале хора, вижте в момента къде сме. И сега някой ни скочи от там, брат. Верно. Хора, вижте, намерихме малък проход тук долу, който е трудно проходим. Бате, пайжи, айде. Да, бе, споко. Пусни фенера по лявец. Пуснете си вие фенера, бе. Аз не мога. Той не може. Аз държа керамбити. Не ми дам. Как ти да, бате, те пайжи не лазят по мене. Не паец. Хела! Айде да не влизаме. Айде. Аз ще ходя малко от сградата да върши, гониш. Вземай. Давай, излизай. Мале,